Помните ли какъв беше животът ни преди Касир? Как живяхме преди? Бяхме славни крадци сред пари и бижута безброй. Плечкосвахме всяко селце по-богато, за слада се хвърляхме в бой. Но за лош наш късмет с този водач, като глед май загубихме верния път. Но стига лъжи, ще се справим сами, а страхливците нека стоят. Кой е с мен до край? Помисли добре и знай. Имам страшен дар, да съм главатар, аз съм зул, ще смажа всяка твар. Хайде с мен, мъже! Кой от вас ще разбере? Сега ви трябва лидер с корав и умрук. Изберете мен, няма никой друг. Ние всявахме страх. Смразяващи бяхме. И мраклитахме като орли. Разбойници бяхме, коварни и зли, а Касим ни направи добри. Той обърнахме гръб на страха и гнева и лениво лежим си прахта. Вече нямаме нерви, да бъдем резерви, да викнем победно ура! Кой е с мен до край? Изберете своя рай. Смазвам всеки враг, сея смут и мрак. Аз съм смел, очаквай моя знак. Заложи на нас! За разплата идва час. Ще станеш прав герой, ще вземеш ловски пай. Ще попитам пак, кой е с мен до край? Ще пречкосваме пак без покана. От Аграва чак до Париж. Ще грабим и даже в замяна. Ще ни черпят с вкусен сладкиш. Хайде, юнаци! Кой е с мен? Кой е с мен до край? Точен отговор ми дай! Ще дойдат славни дни, не дайте мощен вик! Ще се къпем злато и пари. Аз съм твърдо за. Аз решавам на часа. Щом ти давам знак, кажи не дай си трай! Ще попитам пак. Приятел или враг? Кой е с мен